Беше да го върнете, защото един навършва се връща обратно. Гюро ще пусе опера и ще подава. Продавате ли? За майтап или... Само ме е жал за ябълки. И отново от същото. Винаги дали същото. Беше да го запомни, защото те така, че това е... Ама при мен няма такива работи. Значи пак е готово. При мен. Друг вариант бе. Според моите разбирания. Всеки си имаш коците си един. Притесна в механа. Механата, да, точно. Ево, много хубаво сравнение. Аз сега ми е мъчно, защото съм направил кисло мезене. И сега, ще ви направя селево с кисело. А на него само зелен. Да кажем, че много ще живе. Защото става страхотно. Аз това на 14 нова. Барабан, Стига. В колко прави това време? Пак е видео пред. Добре. Да покажем на жена си. Да покажем нещо. Ще покажа на вас леваците. компютърът ти вече се го запечапал, не мога да правиш. Може да ги правиш, но нямаш поне... Пише, не знам вика, защо Белите е изпратила видеото в YouTube. Абе, ти сега правиш видео, Да, бе, знае. Той не знае. Той и ще път пак И искам, че снимам ръката, да снимам ръката. Много искам да снимам ръката. Трябва да вляза в едно... То ти хваща и лицето. Лайк се,